Ne dori sam ponovo tre. Аз се опитах да ви кажа, ви смятам, че махах, че преди има чингета ви. През света единия язика, ме и сега ще ги черпя. Това имаше ли? Имаше, да. Имаше ли, в ляво бяха. И толкова ви бяхте на... почти на задната, ако май я сваляхте, бяхте още на задна кафинът. Така ли е? Да, но те снимаха ли? Не, те да снимат бяха в обратната посока, ще снимали отпред. Ага. На къде снят силам, брат?